Пречеш ли на собственото си щастие? Как? Така, не знаех, че епизода ще е за мен. Да, преча на собственото си щастие много, по много начини. Първо, окей ли е да кажа овертинкър? Всичко, което видам. Окей. Аз съм голям овертинквам. Не, ще го кажа по-натурално. Така, първо, аз съм голям овертинкър, което значи, че премислям всяка ситуация десеторно повече, отколкото адекватен човек би. Винаги мисля за най-лошият сценарий, а никога не е толкова сериозна ситуацията, колкото аз я мисля в главата си. Това много ми пречи на щастието. Също давам енергията си на хората, на хора, които не я заслужават понякога, но я давам повече, отколкото я давам на себе си и е нещо, върху което трябва да работя. Аз съм единственият човек, който пречи на собственото си щастие и единственият човек, от когото това щастие зависи. Преча си по всевъзможни начини, постоянно, нон-стоп. Най-вече с това, че мисля прекалено много за всички останали, поставям себе си на последно място, което от известно време не е точно така, но продължава да е нещо, което правя. Също съм много коварна към себе си. Изключително гадна съм. Много се критикувам за всичко. Подценявам се доста често. Живея и през страх, което е най-големия ми минус, защото всичко, което правя и мисля и ми се случва, е прекрасно, но когато живееш през страх и когато в главата ти е само страх и най-лошото, което може да се случи, няма как да живееш пълноценно и да се чувстваш добре и да се наслаждаваш на всичко, което ти се случва. Така че по доста начини си преча и по доста начини се опитвам да спра това. И затова ходя на психолог също. Ходете на психолог. Не, не пречи на собственото си щастие. Даже си помага на собственото щастие. Като не съм щастлив, просто ставам щастлив. Лесно. Какво се занимавам да не съм щастлив? Ако не съм щастлив, такъв... Чакай, аз не съм щастлив. А, добре, вече съм щастлив. Да, това е всичко. Ти искаш да го направиш, просто го правиш. Примерно... Що куцах? Просто да не куцам. Ясно. Това е тъпо, обаче наистина не си пречи на собственото щастие, забавлявам се сам дори. Да, със сигурност, когато се самонаранявам, защото се опитвам да валидирам някаква истина за себе си през външния свят, а пък то няма как това да стане. Знам, че когато се чувствам най-уверена, каквото и да ми каже някой, не може да, няма как да повярвам в него, ако аз самата не го вярвам за себе си. Но когато не се чувствам добре, каквото и да ми кажеш, дори за нещо несъществуващо, примерно, че едната ми вежда е по-тъмна от другата, да кажем. Ще го повярвам и ще го мисля много време. И така, просто не трябва да допускам да се валидирам през външния свят. Пречиш ли на собственото си щастие? Тук пудър под кръста изведнъж. Ами, да. В смисъл, аз осъзнавам, че борейки се за това да съм щастлив, със сигурност имам някакъв парадокс, в който аз самия си преча да съм щастлив. И мисля, че това е нещо, което може би се случва при всеки един човек. Някакви такива парадокси. Даже има много неща, според мен, които са някакси така вкоренени в нас. Дали от детството, дали от някакви травми, от каквото и да е, дето човек като не ги осъзнава, те всъщност са едни механизми в него, които му пречат да си е в кожата, деца вика. И човек понякога трябва да си говори със себе си, за да ги изчиства тези неща и да не си пречи на собственото щастие. Но, примерно, някакви такива токсични неща, като мързел, да отлагам нещо, тези неща, не че не ме правят тъжен, но когато ги
не знам, когато ги практикуваш тия неща, си пречиш със сигурност и в това отношение със сигурност има моменти, в които си преча на собственото щастие, но се старая, нали, да съм щастлив, то това е най-трудното май. Може би това се случва, когато не искаш повече, може би когато се чувстваш, че имаш достатъчно, защото когато винаги искаш още и още, нямаш спирка, нали, не можеш да се задоволиш. Може би като имаш достатъчно, може би тогава успяваш да си щастлив. Добре. Да. Не спирам да преча на собственото си щастие всеки ден. Преди беше много по-зле от колкото е в момента, наистина работя върху това. Но това, че премислям абсолютно всичко и сама се вкарвам в ситуации, които няма как да станат. Просто няма как да станат, но аз влизам в тези ситуации, стресирам се и изкарвам този стрес в ежедневието си. И не мога да се насладя на момента. Преди около 2-3 години бях в много тежък период и тогава аз не можех да живея за момента. Случваха се хубави неща и те докато се случват, аз се затварях в себе си, премислях всичко лошо, което може да стане. Хубавия момент минаваше и аз чак тогава разбирах, че съм изпуснала хубаво преживяване, хубав момент и после ми ставаше тъпо и за това. И не спирам да преча на собственото си щастие, премислям всичко, подценявам се за всичко, но работя над това и става все по-добре и по-добре всеки ден. Как? Значи въпросът как означава, то е сигурно, че пречиш на собственото си щастие, но така е, не преча на собственото си. Каква е тази скороговорка, бе? Кой го измисли това изречение за упражнение? Пречиш ли на собственото си щастие? Колко много са те ищат. Не преча на собственото си щастие. Аз съм един щастлив човек. Естествено имаме си всичките много проблеми, ама трябва човек да гледа глобално на нещата. В края на краищата, какво? Относително здрави сме, относително сити сме, относително често имаме поводи за усмивки. Какво нещастие? Няма какво. Пречи на собственото си щастие, това пиронче, което ти влиза в главата и почва да те човърка червечето на завистта или комплексите или страха. Човек трябва да избягва да се страхува. Страха е лош съветник. Пречеш ли на собственото си щастие и как? Да, преча си, постоянно си преча. Как си преча? Мисля. Много мисля. Защото вярвам, че щастието, то е чувство неподправено, то идва от тебе и щастието е свързано с детето в теб. А децата не мислят. Но за те, като искат да направят нещо, го правят. Те, като искат да кажат обичам, те го казват. Като искат да си тръгнат, си тръгват и после не съжаляват, защото знаят, че това е най-правилното. Нали, има и пагубни ситуации, но да, и така си преча на щастието, като мисля, сега редно ли е това, не е ли редно, да го направя ли, да не го ли направя, ох, ама не трябваше точно така да правя, защо така го казах, сега ми предстои това, ей така най-много си преча на щастието, когато, опа, виж как беше знак. Ей така си преча на щастието, като мисля за напред. Искам да съм сигурна и затова и за онова, а просто трябва да се наслаждавам. Да, понякога си правя сама на пук, като знам, че имам нещо да правя и нарочно не го правя и после се обвинявам, че не го правя. В момента работя над това. Това е в главата ми, когато се случва нещо подобно. Да, просто се опитвам това нещо да го тотално да го премахна от живота си, защото наистина е нещо, което много ме спъва. Да си върша, да си гоня целите, защото най-важното е това. Да си стигнеш крайния резултат. Аз се старая да не съм си враг през по-голямата част от времето. Старая се да не си преча на мечтите и на идеите и така нататък. И имам една методология, която при мен функционира за това как да живееш щастливо. И тя е свързана с това да не гоня, да не се боря с вятърни мелници и да не гоня вятъра, да се опитвам да си поставям малки цели, които са кратки,
които знам, че мога да постигна и да се боря за постигането им, като тези малки цели да са част от една голяма стратегия, която също е моя мечта. И когато си разбиеш така нещата и осъзнаеш, че нали, няма как да си космонавт, след като не си припарвал до физика, нали, до 40 годишнината ти, и осъзнаеш, че нали, няма как да си милиардер, че няма как да решиш всички проблеми със световния глад и прочие, а успееш да си поставиш някакви цели, които би могъл да изпълниш и които знаеш, че те кара да се чувстваш добре, и когато правиш всичките нужни стъпки, за да ги постигаш, няма как да живееш нещастно. И единственото нещо, което ми е било форс-мажор и което винаги ми е липсвало, беше сина ми, сега и той дойде. Така че аз абсолютно няма за какво да се оплаквам и съм изключително, изключително задоволен и щастлив, като за това нещо допринасят и хората около нас, тъй като ако много често си мислиме, че нашите цели, че щастието ни е нещо, което е фокусирано и което извира от самите нас, но то не е така. Нали, в момента, в който създадеш правилните предпоставки, в момента, в който се обградиш и с правилните хора, които те карат да се усмихваш и които са за тебе и които винаги биха ти помогнали, в момента, в който се научиш да постигаш тези малки победи и да им се радваш и да им отделяш нуждите, тъй като нали, много често ние се фокусираме върху големите неща и забравяме, че едно малко нещо днес, което си направил и което би могло да ти вдъхне и да те мотивира и така нататък, всъщност е много по-важно, отколкото нещо, което никога няма да постигнеш и е някъде в далечината. Така че в момента, в който ги осъзнаеш тези неща, това идва малко и с опита. Та бяла брада не е случайно, тъй като това са, всеки косъм са много непостигнати мечти. Обаче в същото време, нали, всеки бял косъм имам предвид, очевидно. Обаче още си запазил и доста чернички, така че нали, се надявам те пък да са за всички постигнати мечти и за всички щастливи моменти, които съм споделил с хората около мен. Така че не, аз не съм си враг и под никаква форма не преча на собственото си щастие. Напротив, кува го съвсем целенасочено всеки ден. Мисля, че всеки един човек на моменти се самосаботира и пречи на собственото си щастие. И всъщност във всички моменти, в които вярвам, във всички моменти, в които не се чувстваме щастливи, на практика просто пречим на собственото си щастие, защото винаги имаме абсолютните причини да бъдем щастливи. И наистина просто е състояние, което можем да... Наистина можем да изхождаме от това състояние, като ако аз си кажа, че всичко ми се случва, защото съм щастлива и за да ме прави по-щастлива, значи всяко нещо е урок и няма какво да те направи нещастен, де-факто. Освен ако ти не решиш, че искаш да си нещастен и всяко едно от събитие, което се случва, да го поглеждаш от тази гледна точка на нещастен човек. Сигурно ежедневност, нещо саботира. Извинявам се, ако през цялото време гледам на там, а просто Изи ме гледа толкова приятно и аз си гледам към нея от време на време. Това е като си обърнеш визиора на камерата и се гледаш повече в визиора на камерата, отколкото в обектива. Преча си 100% по много начини на собственото щастие. Най-вече ще му обърна визиора, за да го гледам в него. Махни това визиор, много светъл. Според мен хората, всички ние сме добри и сме щастливи. Всички са такива и няма изключения. Проблема е, че си наслагваме много решетки като комарници, които ни отдръпват от това наше първоначално чувство на щастие, на удовлетворение към самия живот и към това да сме добри и честни хора. Така че според мен всички, които просто се ограничаваме все повече и повече, независимо в какви ситуации, се отделяме все повече и повече от нашето щастие. Идеята според мен е да открием нашата собствена истина, т.е. наистина да сме себе си. Тогава, ако наистина сме себе си, би трябвало и би следвало да сме щастливи. Т.е. ако не се чувстваме вътрешно щастливи, това би било сигнал за нас, че някъде там по пътя ние не сме коректни спрямо себе си за нещо. Т.е. лъжем се за нещо, без значение дали искаме да си го признаем или не. И ако сме себе си, сме щастливи. Ако се променяме, сме щастливи. Ако сме заобиколени от хора, които се развиват с нас, сме щастливи. Ако правим нещата, които обичаме, сме щастливи. Ако сме доволни и щастливи да приключи живота ни сега, точно сега, и ние да сме съвсем окей с това, значи сме щастливи. Ами вече не. Мисля, че вече не, защото както казах, правя всичко от сърце и го правя просто защото го чувствам, че трябва, не го обмислям. Абсолютно във всичко, дали ще е в социалния ми живот, дали ще е в професията ми, дали ще е
в живота ми като цяло или в магазина какво ще си избера да ям, всичко го правя от сърце. Така че мисля, че затова се чувствам много щастлива в момента. Да. Ами, то всички се пречим на собствено щастие малко или много. Аз как се преча? Може би понякога, не понякога, но всеки път е така. Осъзнавам, че нещо не трябва да го правя. Знам, че ще има лош ефект. В момент, в който си помисля да го направя, трябва да го правя, знам, че не трябва, но просто го правя все пак. Дявола на работа с печели. Например? Какво правиш, което не трябва? Ще дам новата пример от снощи даже. Например, това, че си казах, че трябва да се рано, защото днеска имам да свърша 100 неща и трябва да съм свеж за това. Аз си лягах в 5 сутринта и знаех, че е много лошо и че сега ще съм дроп, но we're having fun. Така че, да, ето ти пример, Изабела. А, да, преча понякога с това, че когато имам много планове, които трябва да изпълнявам следващите няколко дни или седмица, постоянно ги премислям в главата си, дали ще се получат, дали всичко ще мине наред, дали снимките ще станат както трябва и общо взето си затормозявам днес, на момента, главата с всички тези мисли и все едно си преча на момента да съм щастлива, защото си мисля някакви неща, които може даже да не се случат и в повечето случаи даже се получават окей снимките и всичките ми проекти и съм мега доволна накрая, но винаги си мисля най-лошото, което не е окей. За днес мислиш ли си най-лошото? Не. Не се притеснявам. Не. Защото това е някакво чил, нали, цялото нещо. Някакво спокойно е, отговаряш на въпросчетата, не се притеснявам от камерата. Да. Всеки човек пречи на щастието си по един или друг начин. Мисля, че ако отговориш не на този въпрос, значи си делужанал малко. Кое? Добре де. Чакай малко. Делужанал. Смотан си. Как си? Помощ. Да. Значи се заблуждаваш сам, ако кажеш не на този въпрос, защото не знам, сякаш всеки има някакви пречки. Не мога да обясня защо, просто мисля, че няма кой друг да те спре от щастието, освен самия ти. Нали, има много външни фактори, които могат да ти попречат, нали, икономическа ситуация, болест, не знам си какво, обаче ако говорим за взаимоотношения с хора и за, примерно, за мотивацията ти на теб като човек, това наистина е само от теб. Да, аз мисля, че почти всеки един човек до голяма степен пречи на собственото си щастие. При мен се изразява в това, че аз съм изключително черногледа. Аз винаги си представям най-лошото, винаги се подготвям за най-лошия вариант до такава степен, че когато нещо хубаво се случи, аз това е единствения вариант, който не съм обмислил. Единствената опция, която за мен не е била възможна. И си казвам, сега как да реагирам на това? Как да реагирам на това хубаво нещо, което се случва? И съответно аз не знаеки как да реагирам, аз просто го отблъсвам и просто го спирам. Мисля, че по такъв начин преча на собственото си щастие. Мисля, че всеки един човек може да релейтне с това по един или друг начин. Всеки може да се припознае в този проблем. It gets better. Да. Мързелив съм доста често. Доста често отлагам неща. Доста често също се саботирам в главата си. С мислите си. В смисъл, казвам си, че някакви тъпи работи. В смисъл, това всеки го прави, предполагам. Не, даже допринасям за собственото си щастие. По никакъв начин не му преча, много си ми е добре, много съм щастлива. Аз всички около мене ме подкрепят, аз се подкрепям и се надъхвам, така че всичко е супер. Случвало се, мисля, че, защото увереността е нещо много важно. Когато се стремиш към нещо, ако много го премисляш, чудиш се какво щеше да е, ако бях направил така или така, трябва да си уверен в себе си. Ако не си, само така можеш да си попречиш. Има една приказка, която мен много пъти, между другото, съм се уверявал, че е така. Каквото сам се направиш, никой не може да ти го направи. Така че мисля, че наистина може човек сам да си попречи, ако не е достатъчно уверен да опита.
Мисля, че всеки човек понякога си пречи сам на себе си, затова не трябва да изпадаме в някакви дълги размисли за това, например, какво е трябвало да направим, какво не е трябвало да правим. И малко по-полека така с мислите, за да не се натъжаваме сами. Ми преча със сигурност, като премислям неща, които не зависят от мен и които аз не мога да оправя, но се бъгвам, че не мога да оправя, обаче те просто не зависят от мен. И този начин преча. Да. В много моменти самосаботирам себе си и си мисля, че това, което правя е нищо и никога не съм доволна от себе си и това ме пречи да бъда щастлива, тъй като имам прекалено много големи очаквания и изисквания за себе си. Но в други моменти пък гледам да се фокусирам на малки неща и да се радвам на някакви малки работи от сорта на примерно времето навънка, някаква обстановка, някакви неща. Знам кое ми влияе зле и все пак го се стигам до това винаги. Много често съм мързелив, много често ям неща, което не трябва да ям и това се стига до до това да не съм щастлив, защото е зле да се храниш емоционално. То е зле, но се случва често. И някакси като си поставя цел, съм all in да си една седмица и след това сякаш нещата се сриват в мен и нямаш желание за това, а знам, че като го достигна до това нещо, съм супер хепи. Прича естествено. И аз съм човек. Имам своите страхове. Много мисля, прекалено вглъбявам се в себе си, в ситуациите. Вярвам, че е част от човешката игра това да ни се дават хора и събития, които да ни провокират да достигнем своя лимит. И мисля, че съм добра в тази човешка игра и че успявам да я хвана цаката. И се надявам да ставам все по-добра. Да. Така. Прекалено за този въпрос. Защо това синьо е толкова си, нали? И тъй кълцуните са сини, аз се забелязвам. Дем. Да, но чак да преча, може би по някой път така, като се задълбая прекалено много. Протип, не го правете. Мислете си. Да, страх ме да направя много неща. Страхът ме възпира постоянно и непрекъснато. Но това е, че няма как да премахнем страхът от живота си. Той е на неотменна част от житейския ни път. Но трябва да сме по-смели. Защото смелостта бие страха. Ако така мога да се изразя. Кой би пречил на собственото си щастие? Не естествено. Достатъчно ми пречиха. Шегувам се. Може ли я го повторя? Не знам как да отговоря на това. Е, да, тя ми каза да. Ама реално, аз не. Ами не, напоследък се научих да не си преча на собственото щастие и всичко е точно. Защото с нощи правих кекс.